Какво та фрага, бе? Ти не мога да усетиш мотора. Саса, това го дръпа. Да, три пъти. Махай го това от тук. Май става фрундоник от тук, че да това уния. Снимай, бе, дева, виж какво става. Всеки се бие като леска. Абе, може да 10 минути клип, не повече. Аз те знам, снима ли в момента? Снима. Помести се. Абе, къде е тук? Не са долу, бе. Аз имам 18. Ето, пътеката за стане. Ей, Каперника няма гума. Каперника тук и той ще се специфи джека с това. Ма мисля, че аз имам гума ли, бе, човек, бе? Ама гледай той нали просто... Белята с чисто много гума. Представи къде да качи тя Белята ми вейна тапа, иначе не му ще спирам. Тук трябва да го биеш това. Иначе тия конен се ебават газа. Белята тук лови ще го теглиш. Още и го, бе. Там го минаха, ма то ма беше спанал още на пътеката. Манивелата му се отваря. Добре, бе, той по-бързо се научи и кара, бе, че. Ще му я вържа да виж дали. По-бързо се научи и кара, аз така. Има, но не е страх да дава газ. Той се бати силата, идва, ама... Четири пъти, бате, едно и също правиш. Не, че не може. Дай да видиш как ще изкарам този мотор. Дай го сбутаме на горе. Ей, кажи му да спри, бе, кажи му да спри, бе. Кай му да запре. Изчакай. Що така да го искам, не знам. Как не усети? Запри бензин. Зарини ги, бе, може! Дай, зарини ги, бе! Зарини ги, бе! Пречат си ги, бе! Айде, пиши я бега, така! Дай, дай! Гаси! Еба ти цирка! Еба ти цирка, са тука, бе! Как му фръниш каската, бе, малумник? Гъв... Готов! Нама, горе моите а горе не показвай среден пръст. И няма буталник. Мани, ти дръво му служи. Кой е служил дръво, бе? Това дръво, черепа го стопи и го бутна. Че, и ти си неадекватен. Нали виж, че отиваш дървото, върни му гъста. Ако го мине отдолу, бе, що го минаваш отгоре, бе? Това дръво да долу го държа. Нема, то корен чизи от след време там. Не корен, това и пръчи. Брата му дай, не мога изкараме с този хеликоптер, трябва викам. Ела Това да стигне, виж, че се разглоби. Аз нямам вода тук. Беля, иди му дай. Дай го, че не мога го изпишем. Еми мръдни го там, леко го не фръниш на него, го прибиеш. Прекъс! Това е за свеж. Това прееба свеща. Знаеш къде? Я иди виж какво е отдолу. Къде сте? Къде е до това? Къде? Нема повече стръм. Да. И не можа на мен. Не. Тя ли са закретила ли? Нема къде е. Нема следя ти, не пасна. Тя мога да бега, удари се в дървото, бега натам. Еми леко. Съсети ще сега, друг път не вервам да я фърлиш каска. Ема брат, аз какво съм виновен? Че ти си неадекватен и ти. Какво я фръгаш тази каска? Не са ви виновни ни моторите, ни екипа ви е виновен. Нема какво фръгаш. Валята му се отваряла, ама нивелата не мога да кара. Гумата му е чисто нова, не мога да хапва. Колко път ти помагах? Там ти го изкарах, викам леко, навие му впръли се в дървото. За какво се строши?
Те го покача после. Я първоначално ли сега го покачи? Не. Нема каската ли бе? Айде, аз слам с тебе и така тръгаме. Двамата. Той не мога да изнесеш после този труп. Има, ама. Спире! Не бе! Бе, пускай го то съинстел бе, човек бе. Като виж, че тръгаш... За какво се силиш толкова? Тук е тръгна. Ма не, нямаш може да скачаш тук. Да бе, ама ясно, ма пускай съинстел и гасне мотора, няма какво го сидиш да го трушиш ръчки и такова. Къде дават на най-хуите? Как се казва? Рентака. Рентака, ама към село. Не надолу! Как и съм япчетата? Беше каза. Беше. Пак с него. Резачката мога да ти поръча. Не, защото... Няма смисъл от София, си купи от някой мотомагазин. Не бе, то се мога да ти поръчаме до по еконт до Ботага. Аз те моля с мен пеш. Тук е, Тя сваляш резервари. няма го връщаш повече.